парламента. Борислав Гуцанов от БСП е на пряката ни линия от кулоарите и ще влезем в повече детайли. Господин Гуцанов, чухте, подозирам, какво отговори Росен Желязков, така че кажете ни как ви се струват неговите пък аргументи в предизборна кампания сградата на парламента да не се ползва от народен представител не за целите на дейността на парламента. Ако беше така, смятам, че председателят на Народното събрание трябваше в заповедта ясно да напише по време на предизборната кампания. Докато в заповедта няма подобно изречение, днес той го направи пред вас медиите, след като ние дадахме брифинг и оповестихме неговата заповед. Така че ако е била тази логика, мисля, че пределно ясно можеше това да е написано в заповедта на председателя. Това е едната страна. Второто, виждам, че се задаваха неколкократно въпросите относно комисията Боташ и дали това е свързано с нея. Не можем да отговорим пряко да или не, но е очевидно, че има някой, който не иска тази комисия да внесе доклада си в парламентарната зала, което е пълен абсурд. Единствената временна комисия, която се свърши по възможно най-добрият начин своята работа, включително и нейният председател, който е от ГЕРБ, а сега кой го сгъна председателят на комисията, че не може да влезе доклада в пленарна зала? Става въпрос за милиарди долари, които най-вероятно е ощетена държавата ни. Поне това са констатациите на комисията, която се свърши работата. Така че когато се натрупат всичките тези факти и обстоятелства, разбира се, че въпросителните стават прекалено много. Преди да стигнем до комисията Боташ, до този доклад, който казахте, че надълго и на широко ще разясните за журналистите и за медиите, кажете ми какви са нагласите на другите ви колеги от другите парламентарни групи? Какво чувате от тях? Биха ли подкрепили една такава инициатива от ваша страна за оставката на Росен Желязков? Изобщо тази заповед подлежи ли на някаква дискусия допълнителна за народните представители? Аз смятам, че ще подлежи на определена дискусия заповедта. Факта, че господин Желязков е излязъл пред вас веднага след брифинга на Корнелия Нинова и нашата парламентарна група, говори, че са притеснени и че виждат, че има определени пропуски, които са направени в тази заповед. Дали те са били случайни или е било нещо преднамерено, мисля, че по време на дискусията, ако се стигне до тогава, до такава ще се изяснят обстоятелствата. Но така виждам, че има сериозно напрежение в пленарната зала по всичките вектори, за които говорите. И служебният кабинет, и това, което се случва с председателят на Народното събрание, и комисията Боташ, т.е. наслоение от три страни само през последните, тук има, няма 48 часа. Кажете сега, какво пише в този доклад Боташ? Кои са ключовите моменти, които за вас са тревожни, искате да ги изпратите към Европейската прокуратура? И кой според вас, защото го казахте преди секунди, има интерес този доклад да не влиза в дневния ред на депутатите, изобщо да не влиза в дневния ред на народните представители като тема, която да бъде обсъждана? Ние със сигурност ще го изпратим до Европейската прокуратура, до Българската прокуратура и до КОМПИТ. Тук няма никакви съмнения по темата и то още днес това ще се случи, след като 11 часа оповестим целият доклад. Дайте ми три ключови момента, които според вас подлежат на разследване и има опасения за какво? За корупция или за какво? За пропуснати ползи или за щета на държавата? И за корупция, и за щета, и за пропуснати ползи, и за национално предателство. Откъдето и да го погледнете, всяка една от тези теми може да бъде обсъждана от компетентните органи. Това е заключението и на комисията. Няколко факта, както вие искате. Няма такъв договор, може би в целия свят. Това е иновация в областта на икономиката. 13 годишен договор за десетки милиарди. Само таксата пренос е 2 милиарда и 200 милиона долара, която всеки един от нашите плати, вие, аз, всеки един българин, и да няма икономическа обосновка, правна обосновка, никакъв анализ. Вие чували ли сте подобно нещо някъде да се случва по света? Анализът е задължителен атрибут преди да се подпише подобен договор. 486 хиляди долара на ден, 1 милион лева, ние плащаме като държава, като български граждани на турската компания Боташ, независимо дали взимаме или не вземаме газ.
А ние в момента не вземаме газ. А защо се получава така? Договорът е подписан за 1 милиард 850 кубика. Само консумацията... да уточним нещо. Момент, задръжте. Да уточним нещо. Взимаме или не взимаме, няма никакво значение. Ние плащаме. Това ли да разбирам? Абсолютно вярно. Взимаме или не взимаме, ние плащаме такса пренос 486 000 долара на ден. А ние не взимаме. И защо не взимаме, искам да ви го обясня. 1 милиард 850 кубика е подписания договор. Аз не знам кой е бил този, който е подписал договора. Всъщност много добре знам, но как го е подписал без такъв анализ. И министърът на енергетиката, който също се е сложил подписа тогава, Росен Христов, служебният министър, без да има право дори да го слага, тъй като той не е страна по въпроса, а Булгаргаз трябва да го разпишат. Първо той се подписва, след това Булгаргаз. Но да влезем по темата. 1 милиард 850 кубика е договорът с турската компания Боташ. Но ние имаме още 1 милиард от Гърция, още 1 милиард кубика от Азерска газ. Тоест сумарно стават 3 милиарда 850 кубика, а България ползваме 2 милиарда и 600, 2 милиарда и 800. Тоест ние имаме излишък от 1 милиард и 200 милиона кубика, но за цялото това нещо се плаща. И ако за Боташ ние плащаме 9 долара и 10 цента на мегаватт часа, преминало или не преминало количество, няма значение, в Гърция ние плащаме 4 евро и половина, два пъти по-ниско. Също дали минава или не минава газ, ние плащаме. Но вие разбирате ли, първо, разликата е два пъти между единия договор и другия договор. И на следващо място този милиард и 200 кубика ще се платят таксите по него, а ние не го ползваме. Сега. Това наистина граничи с пълното безумие, което е направено. Добре, очертахте място, своите аргументи. Само една секунда. Едно изречение, да моля ви, защото да, искам още малко Булгар да задълбам. Газ е на брутална загуба през последните месеци и тези хора, които са подписали договора преди повече от една година, продължават да бъдат начело. Преди два дена госпожа Деница Златева си подаде оставката най-накрая, но продължава цялото това ръководство да бъде начело, а министър в момента е човекът, който управляваше Булгартрансгаз, който е в тройното споразумение и затова Европейската комисия ни разследва. И още нещо. Вчера в зала се каза да се види в секретно деловодство, че има и други доклади. Ма то няма нищо такова. Няма никакъв доклад, който да е пристигнал в секретно деловодство. Какви са тези лъжи, които се произнасят в Народното събрание? Добре. Господин Гуцанов, ще имате възможността днес в 11 часа в подробности да си разкажете аргументите и мотивите, защо изпращате този доклад към Европейската и Българската прокуратури за разследване с опасения за корупция. Ще го видим и в новините по-късно, всичко това като информация синтезирано. Искам обаче още нещо да ви попитам, преди да затворя тази тема към този час. И то е следното. Казвате, вие цитирахте Росен Христов, министър на енергетиката, служебния такъв в служебния кабинет на Румен Радев, който е подписал договор, нали така? Точно така. Споменавате него. Същевременно, къде виждате вие връзката между него и служебния кабинет с ГЕРБ? Защото вчера госпожа Нинова каза, цитирам, ГЕРБ се опитват да прикрият корупцията по договора с Боташ. Утре нашите народни представители в Енергийната комисия ще ви запознаят с доклада. Затварям цитата. Къде са, защо ГЕРБ да защитават служебния министър на енергетиката Росен Христов? Защо те защитават служебният министър на енергетиката и сегашният министър на енергетиката, може да ги попитате тях. Коментираме само фактите. Председателят на временната комисия е от политическа партия ГЕРБ. Той направи един много добър доклад на база на всичките анализи от парламентарните групи и представителите, които бяхме там, след което той не го внася в Народното събрание. Това как ви се струва? Излизат техни представители от политическа партия ГЕРБ и коментират, че на този етап не можело да го внесат, защото имало и допълнителни материали, които са дошли. Ма те могат да идват всеки ден допълнителни материали. Комисията си е свършила своята работа. Защо не се внася този доклад? Естествено, че има някаква друга връзка, която можете тях да ги попитате. Отговор имате ли? Ще бъдем в 11 часа нашите предположения. Ние няма как да дадем отговора. Споделете предположение, да, дайте предположение. Защо според вас? Предположението, че се прикриват в момента и сегашният министър на енергетиката, и служебният министър на енергетиката, и че има определено взаимовръзка между всичките тези
действия, които се случват в областта на енергетиката. Иначе има ли логика приготвен доклад, подписан и той да не влиза в Народното събрание и да не се внася именно от председателя на комисията, който е от ГЕРБ? Каква е логиката? Бих попитала... Естествено, че има нещо, което се крие в цялата тази история, за която и да реч. И тук говорим за милиарди, за които става въпрос. Милиарди, от които е ощетена най-вероятно българската държава, икономиката, домакинствата и става въпрос за огромни загуби. Господин Гуцанов, на драго сърце бих попитала и задала този въпрос на ГЕРБ. Тук за нашите зрители, чисто като информация, отправяме запитвания ежедневно към ГЕРБ да имат свои представители и участие тук в разговорите ни и от коларите, и в студиото. За днес също получихме отказ да имаме техен представител. Слушаме и излъчваме само да лидера има... на ГЕРБ Бойко Борисов от коларите. Разбирам ги защо имат отказ, защото няма какво логично обяснение да дадат първо за неистини, които ги казаха, и втори път за един брилянтно приготвен доклад, който те не внасят в пленарна зала. Естествено, че въпросителните са прекалено много и ясно, че нещо се прикрива. Искам да ни остане поне още една минута финална по отношение на другите въпроси и това, което се случва в президентството. Случи, а именно, че май нищо не се случи. Съжалявам за тавтологията, но то резултат няма. Димитър Главчев излезе сред срещата с държавния глава, много лаконичен и бързо-бързо така се обърна и тръгна далеч от журналисти. Като заяви, че нямало новина за съобщаване. Води се разговор, има диалог, каза той, както виждате. Няма ново име, което да оповестя. Разговорите продължават. Всичко е свързано с Даниел Митов и желанието на Главчев той да оглави външно министерство, а на мястото на Кирил Вътев да заеме поста шефа на фонд Земеделие. Кажете ми, как ви изглежда цялата тази ситуация? Президентът не подписва указ, чакаме някакви разговори да продължат и да се стигне до развръзка. Очевидно няма да е днес. Много по-дълбок е проблема, за който вие питате. Кои бяха тези политически партии и народни представители, които искаха промяна на Конституцията? Част от тях дори не са влизали в заседателна зала, а си позволиха да променят Конституцията на Република България. И разбира се, че се стигна до този абсурд. Имаше ли една организация, един юрист, сериозен, имаше ли който и да е било международник, международни организации, свързани с промени в Конституцията и законовата база, които да не говориха, че това е абсурд и груба грешка, която се прави? Ми нямаше такива. Всичките говориха в един глас, че това не трябва да се прави. Но тези политически партии, Продължаваме промяната, Демократична България, за което беше фикс идея да променят Конституцията, с любезното съдействие на ГЕРБ и на ДПС, доведаха до там страната, че да сме на ръба на конституционна криза. Тоест оттам идва целият проблем, за който вие в момента ме питате. Как може някой да променя Конституцията без да е помислил един ход напред? Не говорим за три хода, не говорим за 50 години напред. Това наистина е абсурдна ситуация. И затова ние говорихме, че този парламент, когато и да се отиде, винаги е късно. Ами още един нюанс в това, за което говорим. Ние в момента излизаме във ваканция, а те искаха, тези хора, които променяха Конституцията, да работи Народното събрание, за да контролира служебният кабинет. Е, кого господин контролира другата седмица във ваканция? Времето ни приключи, за съжаление. Ще продължим този разговор и в другите издания през следващите дни на твоя ден. Успешна работа. Борислав Гуцанов от БСП пред камерата ни в коларите. В 11 часа ще видим и аргументите, мотивите на БСП в този доклад, който настояват да изпратят към Европейската комисия, Българската прокуратура по договора БОТАЖ. Обобщението, разбира се, в новините. Надявам се да стане още по-ясна картина.